до тук с това нещо. Относно Ботев, това, което ме питате, аз и преди малко казах, че нивото, начина на игра в елитната група е съвсем друг и естествено ние мислиме по този въпрос. Естествено, че отбора ще има нови попълнения, естествено, че с някои ще се разделиме, които по една или друга причина така не дадаха своя принос и не успяха да се наложат в отбора на Ботев. Сега не е мястото тук да казвам кои ще освободиме и кои хора ще привлечеме. Действително, този прозорец, летния трансферен период е за това, за да се правят попълнения, за да се правят селекции. Все пак вие сте наясно. Едно знам, както и миналата година беше, няма да има футболисти, които да минават кой откъде дойде, давайте на проби. Ясно и точно ще преценим хора, които ще дойдат в отбора и ще започнат да тренират. Трябва ни един човек на пост. Това ще го обсъдим след като приключи. Имаме още 2 мача от стария шампионат. На 6, 7 и 8 са дните, в които ще седнем и ще разговаряме с старши треньори, с ръководството, с футболистите. Всички неща, които имаме да уточняваме, ще ги уточним в най-кратък период до 8-10 юни. И след като започне подготовката, ще сме наясно с кои хора, които ще бъдат привлечени. Но пак казвам, няма да има хора текучество, вземаме 30, 20, 30 души, минават през проби, заминават и така. Това далеч съм от тази мисъл и съм противник на тези неща да се вземат. Един добър футболист, определено ние спечелихме с неговото привличане миналата година. Имаше проблеми, отхвърлен от тук, оттам, вземахме го, заложихме, дадахме му така шанс. Той, че юноше е Чевметан? Той е от Пловдив, юноше на Векта, минал е през Сливен и миналата година го вземахме при нас. Така, футболист, който с изключително младо момче, има много качества в него, има много място да расте като футболист. Действително има интерес от него, не само от Левски. Ще се разговаря и той ще прецени къде за него ще бъде най-добре. Договорът му изтича ли? Свободен агент ли става след? Договорът му изтича, да. Така че Симеон Райков ще прецени къде да играе. И това, че се спряга като ново попълнение на Левски, има някаква вероятност, но не бих казал, както се афишира, че има 100% вероятността той да бъде в Левски, защото има запитвания и от други места за него. Казал лично на него. Ясно. Аз съм му го казал какво може да направи и как да го направи. Значи, Симеон е на 22 години. Футболист, пак казах, с много добри качества, но тук нещата има и друга страна на медала, друга страна на въпроса. Доколко един млад футболист е способен да носи тежестта на бремето, което ще му поднесе един такъв голям отбор. Левски, ЦСК, Локомотив, Славия, Литекс и така, с отбори с изисквания. Особено на Левски, виждате, малко ще се отклони на темата, как по същия начин Пламен Илиев. Момчето успя по някакъв начин и спечели сърцата на публиката. Докато обратно, Бошката Митрев също тръгна добре, но не му понесе тежестта на всичките тези... Също с отнася и Акалски дойде. Акалски дойде и имаше и случаи. Минаха доста хора, които не успяха да понесат така бремето и начина, по който изискванията в Левски, където не е като в друг отбор, там трябва непременно да си на 100%, непременно да си на максимум от своите възможности, непременно да печелиш и някои грешки не се прощават от публиката. Така че аз с Симеон съм провел един разговор, много сериозно момче, много така интелигентен, разбира за какво става въпрос. Футболист, който беше в основата на нашия успех и ако действително се стигне някъде той да бъде прият и да отиде да играе в отбор, по-голям отбор, естествено никой няма да му попречи на Симеон да се развива и да радва привържениците не само на клубния отбор, в който е,
но и хората от цялата страна. На всички, бих казал на всички. Вратар, защитници, крайни, централ? Имаме 3 души вратари, които и Цанков е пазил в А-група, Веско Цветковски пази много силно, нашия момче от школата, един добър вратар, който и той прави грешки, всички правят грешки, няма безгрешни хора. Иван Дерсар с нощи вкараха гол от Меси почти до него. Естествено, в защита трябва да имаме хора, които могат да лъжат, но при една така... при някои ситуации получават се контузии, получават се картони. Така остра нужда от защитник изпитвахме през есения полусезон, когато също наш футболист Пепе Алешев, младо момче, един така ерудиран защитник, би казал, въпреки с неговите 22 години, той успява да чете играта, да мисли предварително. В средата на терена също е човек. Нападател също. Значи, ние сме си набелязали така във всяка една част от терена, къде можем да попълним, кои хора ще останат и ще допълват нашия състав. Въпрос на време, въпрос на договорки, въпрос на разговори с хората и окомплектоване на състава. Спортният комплекс Христо Ботев е 350 декара. Вие си направите сметка какво е това нещо. Включва официалния стадион, бил е за 30 000 места едно време, сега с новите изисквания ще бъде по-малко, за около 20. Имаме 3 тревисти терена допълнително, един кортов терен, открит плувен басейн, зала за баскетбол, покрита писта, зала, покрита тенис кортове, покрит тенис комплекс, картинг писта. Това са нещата, които включва цялата тая база. Относно стадиона, мисля, че ние няма да имаме проблем за лицензирането, по простата причина, че отговаряме с един козметичен ремонт, който има някои други изисквания в повече. Имам предвид делегатска стая, съдийска стая, стая за борба с изредиците, стая за допинг контрол. Тия като помещения ги имаме. Просто трябва само един лек ремонт да бъдат освежени, съблекални за гости, за домакини, всичките тези неща. Относно вас, медиите също има направено създадени условия за отразяване на събитията. Също лично мое мнение, че трябва малко да бъдат подобрени, казвам съм в какъв аспект. Няма представа как ще се развият преговорите за телевизионните предавания, но и по този въпрос работим. Правим вишки за камерите за 16-я метър, където искат, за вратите, за централните камери, коментаторски кабини. Тревното покритие, как ви е, тъй като в момента... Мисля, че някой, който е бил на стадиона и нямаме никакъв проблем. Просто терена е в перфектно състояние. Тъй като обикновено терените получават лиценз лятото, когато има естествена зеленина и така е добро времето, но за да го приключа този въпрос, казвам, че първият отбор играе само мачовете си на този терен. Всички тренировъчни занимания на школа, на първият отбор се провеждат на помощните игрища. И единствено и само, особено когато пък времето е неподходящо, дъжд, някакви така лоши атмосферни условия, имаме създадени условия да реагираме на момента, както беше първия матч с Пирин Гоце Делчев, когато в четвъртъка заваля един 50 см сняг. В събота терена беше в перфектно състояние. Може би доста мачове бяха отложени от кръга в групата. Нашия във Враца се игра в перфектност. Така че тук искам да благодаря на създадената организация, защото нашия клуб е общински футболен клуб и базата се поддържа от общинското предприятие спортни имоти, което е създадено, което поддържа доста и други бази, не само комплекса Христо Ботев. И ние нямаме никакви притеснения и относно взимането на лицензии за тревно покритие и за съблекални и за всякакъв друг вид изисквания, които има спечелили промоцията. Преди години Хебър влезе или там Искър с 400 000 лева. Вие надвишавате ли го? Около тази сума се вместихме. Така че в нашия отбор целите аз ги поставям. Това е в кръга на шегата, разбира се, но
Преди малко споменах, че не искам да бъдем отбор като някои, които... Сега те не са виновни хората. Има много други фактори, които влияят на едно участие на един отбор в дадена група, в А, в Б група и така нататък. Но желанието ми, което ще се превърне и в цел и на мене, и на председателя на управителния съвет, на целия управителен съвет, на отбора, който пък и на обществеността в града, е отбора да бъде в А група, да остане в А група, но не на ръба на оцеляването, а спокойно да остане в А група. Не знам дали ме разбирате какво искам да кажа. Спокойно, така че безпроблемно един отбор. Сега, ако ви кажа, че ще се бориме за място в Европа или четвърто, пето, шесто, нали, ще не се смеете и ще кажете тя нещо. Тази година. Не си добре. Спокойно оставане в